И според мен не става много хубав матч, повече да и да облъсва битка. Терена беше така, нали, доста тежък и още един здрав матч. Някаква контузия ли получи? Да, удар в бедрото порт по време, което ми позволи втората игра на 100% и предпочитах да излязат колкото да рискува. Хубчев каза, че сте загубили две точки. И аз така, мисля, че гол на Черно море да става, така ми казаха приятелите и колеги сега вътре, но мисля, че и този резултат е добър. Представи поредния сблъсък сега с Лудогорец, какво очакваш? Ми тежък матч, отбор на Лудогорец е един най-добрият отбор България в момента, играе най-добър футбол. Надявам се ние да играем добре и да ги победим. Какво ви липсваше да ги победим? Моля? Какво ви липсваше сега в двата двобоя, последните ги изиграхте? Ми не знам, може би класа. Според мен класа и късмет. Успех.